Продължаваме с новина от съда. На 2 години и 6 месеца лишаване от свобода осъдиха мъж за незаконно присвояване на пари и причиняване на средна телесна повреда. Присъдата е наложена от Врачанският окръжен съд. Обвиняемият е признал, че през месец февруари тази година в Козлодуй е отнел от управителя на заведение за бързо хранене сумата от 700 лева, като употребил сила, блъскайки с ръце и бутайки пострадалата. При падането на земята жената чупи дясната си ръка. Обвиняемият е бил осъждан 2 пъти на лишаване от свобода за умишлени престъпления от общ характер. А присъдата на Врачанският окръжен съд е вече в сила.